да изпием сутрешната вода. Майка ми седи и ма гледа и се чуди, що говоря на нищото. Сутрин пия топла вода. Всъщност през целия ден пия топла вода. Не знам защо, много хора им са гади. Отвратително им е. Толкова много свикнах, че още не искам да пия нищо друго, освен топла вода. Ей, тук си е топла. Глупости, алкохол аз не употребявам. Или топла вода. Топла вода с алкохол става. Много полезно. Става. Да си направим яйца. И топла. И топла вода. Днеска ще звъня на майстора да видя какво се случва с колата, дали ще стане скоро готова. Нямам търпение вече да си покарам колата, защото ми писна да давам пари по Спарко, честно ви казвам. Направим яйцата. 6 яйца и една баница. Малко съм разочарован. Вчера се качих на кантара и очаквах да съм паднал точно на 75, пак бях 76. Не мога да разбера. Цялата седмица нищо не съм читвал. Ям си както трябва, само скъпания кетчуп, дет съм ял. Ако от него задържам вода, ще ме... Та майна, днеска ще видим. Днеска, както виждате, не съм много ядосан. Положително настроен съм. Ти положително настроена ли си? Да, защото сутрин като става в огледалото, тех да е майната на всички през деня, където го срещна. Много е положителна е майка. Ще се направя едно авокадо и го срязах и майка ми каже, че съм много смотан. Първо, аз нямам такива си екзотични неща. Едно авокадо в Елена струваше 12 лева. Няма как да ям такива неща, разбирате ли? Дори милиардер да съм, няма да си купя. За хората, които ядат авокадо, защото имаме спор с майка ми. Така ли се реже авокадо или напрек? Какво значи напрек? Продължината на авокадо. Продължината на авокадо. Има логика, къде е продължината на авокадо? Закускицата. Да виждате нещо различно в закуската ми? Чайте пак да ви я покажа. Разликата е, че няма кетчуп. Хвърлих го. Няма да ям с кетчуп повече. Отвратителна работа. Нали, Найто? Нали, моето момче? Нали? Каква е тая усмивка, бе? Какво правиш, моето момче? Дай да видя. Дай да те видя. Какво правиш? Тук си при мене малко. Къде си почиваш? Къде са мама? Къде са Меги и мама? Хайде да отидем да ги видим. Ставай. Ставай да ги видим. Ставай бързо. Ева. Хайде де. Какво ще ме черпиш? Някакъв сняг от просо с пастъци. Това пак е сигурно 2000 калории. Не. Да, целият пакет е само 400 калории. Това е супер здравословно. Това е от моето гуакамоле. Чакай тук. Много хелти. Днеска малко по-различно, няма кетчуп, сложил съм сол. Мале, много сол съм сложил, така като гледам на камерата. И майка ми направила гуакамоле. Много пък модерен стана гуакамоле ще ям. В нашето село няма такива неща, но трябваше да спра този кетчуп, защото беше отврат. Днеска се обаждам да видя дали колата ще стане другата седмица. Нямам търпение да видя какво ще ми каже майстора. Много силно се надявам, защото другата седмица реално излизам в отпуск от работа и ще мога да почна да обикалям навсякъде. Нахален си, моето момче. Няма да ти дам от масата. Стига. Стига, моето момче. Нахален си. Стига. Айде, стига. Найто е сега с кемти, тъжен е и му показвам камъка. Неговия вълшебен камък. Найто, виж камъка, моето момче. Къде е камъчето? А? Къде е камъчето? Само на леглото. Да не щупиш паркета. Хайде, лягай тук. Лягай. Браво. Вземай камъчето. Айде, щастлив ли си вече? Щастлив ли си? Аз опашката да видим. Щастлив ли си? Тък му се чух с майстора и каза, че най-вероятно колата ще стане за другата седмица. Каза, че се постарая, много се радвам. Ако стане преди петък, просто ще имаме уникален късмет. Както знаете, от петък започвам да обикалям. Прибирам се първо на Елена, ще обиколим всичките места по Елена да скачаме. Ще бъде просто брутално. Силно се надявам да съм си с моята кола, да не и пържа двигателя, както го направих към морето и след това обратно. Защото ако не сте гледали предишния клип, аз съм виновен за това, че преебах целият двигател. Аз съм виновен, че толкова много пари изсипах. Вече поне знам как се кара дизел. Дизел не се кара. Нафтата е за топлене. Не, майтапа настрани. Да кажем вече, че съм по-сигурен в колата. Все пак ще мина през майстор в Елена, за да провери маслото на скоростната кутия, за да провери там още няколко неща. Чух си с едно момче, което ми каза, че трябва да ги проверим тези неща за всеки случай. Дюзите да видим. Благодаря на всички в коментарите, където ми писахте какво трябва да направя. Благодаря за помощта. Благодаря, че ме нахокахте всички и да не си вземам повече БМВ. Перфектно! Приключих работа за днеска. Петък е. Утре в събота ще пътуваме с Лъчко и с още едно момче към морето, към Бургас. Лъчко е момчето, което във вчерашния клип видяхте на трамплина. Ще ходим на едно събитие, ще бъдем жури, ще бъдем много яко. Естествено отиваме до Бургас в събота и вечерта се връщаме, живот и здраве. Но искам да ви кажа, че като цяло ми е много по-спокойно, че колата ще оправят. Другата седмица ще е готова. Надявам се. Привличам вселената, привличам всички вселенски енергии да ми се оправи колата другата седмица. Его и тато са духът владее материята.
газ. И сега колкото и обаче да съм изморен, трябва да ходя да тренирам. Отивам. Найто от тук мога да го видя как играе. Найто! Бурянка. Найто играе с Сораеса. Няма време за мене. Иначе да викна бабки. Бобер! Бобер, курва! Бобер! Курва, Бобер! Бобер! Един джип като моя. Не, X3. Днеска съм си взел и лентата, защото искам да слушам малко музика. Трябва да се надъхам, много ми е изморено. Ще направя 6 спринта както по принцип. Направя някое упражнение. Не слушам музика, когато бягам по принцип, защото според мен е някакво мамене, ако слушаш музика докато тренираш. Да, в залата го правя, защото така или иначе има музика, да поне да ме кефи. Но не одобрявам, макар че аз го правя. Малко хипокрит си падам. Днес всъщност успях да направя 7 спринта. Интересното е, че нямам никакви болки в краката. Просто въздух не ми достигна. В смисъл 7 е доста по-добре. Трябваше по принцип да стигне 7 спринта до края на месеца. Но се радвам, че днеска успях. Не знам другия път дали ще мога пак да направя толкова. Но 6 спринта абсолютно винаги трябва да мога. И абсолютно винаги трябва да правя, естествено. Между 6 и 7 малко повече си починах. Не като се върнах директно тръгна да тичам. Ами си починах 10 на секунди 15. И след това газ. Сега малко упражнения и се прибирам да разтягам. Добре, за изморен, хубава тренировка направих. Да живее сръбското и тесните мозъка ми просто е блокира, извинявам се. Клипът от днеска беше малко по-чил, следващите обаче са доста по-добре. Ако този клип все пак ви е харесал и искате да видите клипът от вчера, може да го видите тук. Абонирайте се да не изпускате клипове и чао!